Днес бързо, лесно, вкусно. Как се приготвя севиче и какви са тайните на това студено предястие с риба, ще ви разкрие Росен. А как да направите най-страхотните яйца Бенедикт вегетариански е вкусната идея на Стефани днес. Започваме, останете с нас. Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще готвя сьомга. Готвя, разбирайте, ще разготвя по по-нетрадиционен за българите начин. Ще направя севиче. Иначе казано, това е мариноване на риба или морски дарове в лимонов сок и разни други неща. Смята се, че идва от Латинска Америка и по-специално от Перу. Маринова се прясна риба в лимонов сок, много често лайм или нормален лимонов сок, може да се сложи портокал. Даже първоисточника се смята, че е бил червен грейпфрут. Поне така съм чел. Важно е рибата да бъде прясна или морските дарове. Много често се правят скариди по този начин. Нещата, които се слагат вътре, са най-различни, като пресни компоненти. Най-важното и задължително вътре е лимоновия сок. Оттам нататъка в повечето случаи се слага червен лук. Може да се сложи чушка, прясна, червена, зелена, люта. Какво друго? Може да се сложи ябълка. Аз ще комбинирам ябълката с червения лук, с лимон, портокал и лайм. Взел съм прясно филе от сьомга, на което първо ще махна кожата. Ето така, с остър нож. Чудите се как така няма да мине термична обработка. Да, няма да мине термична обработка тази риба, но с лимонов сок тя директно ще се сготви. В зависимост от това колко големи са парченцата риба, трябва да преценим между 15 минути и 1 час са достатъчни на лимоновия сок да си свърши работата. В повечето случаи тя е нарязана или на купчета, или на слайсове. Аз ще я нарежа ето така на слайсове. Имам филе от риба, което е точно 250 грама. За това количество риба ще са ни нужни около поне 100 мл лимонов сок. След това квадратчета, квадратни парчета, еднакви по големина, също много важно. А канапето, което ще използвам, ще видите, ще бъде много бързо запечен на тиган сладък картоф. Общо взето ще стане нещо много красиво и вкусно. Така, слагам тук рибата. Доста лесно е да се намери в големите градове прясна сьомга, но всъщност можете да направите тази рецепта и с българска пастърва. Също намира се навсякъде прясна. Можете да направите с директно изваден от морето паламут или скумрия. Изцеждам 2 лимона. Един зелен лимон, един лайм и половин портокал някъде или максимум един. Както виждате, трябва ви по-голямо количество сок, за да може той да послужи като марината за рибата, а не просто да я полеете така с няколко капки. Вътре в лимоновия сок ще сложа малко сол, много малко захар и ще залея тази риба. Както съм я нарязал, трябва да постои буквално 15 минутки, за да бъде готова. Вътре ще сложа много ситно нарязани дръжчици от кориандър, за да дадат своят аромат, а листенцата ще ги сложа при останалите продукти в последствие. Също така, както споменах в началото, червен лук
много подходящ. Придава един страхотен вкус на това севиче, а и цвят също така. Нарязвам го на ситни купчета, максимум половин глава ми е достатъчна. Слагам вътре. Ето така, леко разбърквам, покривам с едно стреч фолио и оставям в хладилника за 15-20 минути. Ще видите как рибата леко ще побелее. За канапето обелвам един сладък картоф. Може да не е картоф, можете да имате препечена филейка към това севиче, някакъв хубав хляб. Отрязвам. Ето такива. Един, два, три слайса от този сладък картоф и само с малко зехтин ги слагам на една плоча или на един незалепващ тиган да се сготвят буквално за 10 минутки на тих огън, за да може да ги ползвам като канапе за нашата сьомга. Тъкмо през това време тя ще си почине в хладилника и аз ще направя другото допълнение към тази рецепта. След малко ще обърна картофите, бататите, за да ги запека и от другата страна и ще ги овкуся съвсем леко с сол и черен пипер. Нищо друго. И зехтина, който ще ми помогне да ги сготвя. През това време, докато минават останалите 10 минути, в които сьомгата си почива в хладилника, аз ще комбинирам следните продукти. Избрал съм да сложа малко селари, по-тънки стебалца, по-свежи, които нямат влакна. Ето така, нарязвам ги на малки купчета, както нарязах червения лук. Ще сложа и половин ябълка, нарязана по същия начин. Можете да комбинирате още различни видове чушки, нещо лютичко, можете да сложите сладка царевица вътре. Също става доста добре. Основата е важна, лимоновия сок в началото, изцедения, цитрусовия сок, рибата, прясната риба. Държа да отбележа. Така че и тук можете да импровизирате. И ще сложа репички. Вече ги има целогодишно, само че за да бъдат максимално красиви, аз ги нарязвам на малки кръгчета, на тънки кръгчета, слайсове. Ето така. След което ще мариновам всичко съвсем леко. Това количество ми е абсолютно достатъчно. Слагам ги в една купичка, леко посолявам и прибавям струйка зехтин. Още малко от кориандъра, този път нарязвам листенцата, прибавям вътре и посолявам запечените картофи, които са в плочата отстрани. Искам да ви покажа как е побеляла рибата за 15-20 минути, което означава, че не й трябва повече. Колкото повече стои в лимоновия сок, тя толкова повече ще побелява и ще се сготвя, ще се презготви, ще стане прекалено кисела. Не бива. Запомнете от мен. Сега, ето така, взимам рибата, като голямото количество на лимоновия сок го изцеждам, но все пак трябва и да остане. Като хващам рибата, хващам и нарязания лук,
Ето така. В този момент вътре прибавям репичките, селерито и ябълката, овкусени само с малко сол и зехтин. Внимателно разбърквам. Вкусовете се смесват. Имаме сладкия момент на ябълката. Имаме леко лютите репички. Сладкото селари, хрупкаво при това. Нежно сготвената риба. За да ви покажа, ще я пробвам. Уникално вкусно. Запечените картофи съм ги извадил в чинията, за да може да изтинат. В никакъв случай не ги слагайте горещи. Това е студено предястие. В много случаи се поднася и като основно ястие. Разбира се, комбинирано с една по-сериозна гарнитура или хляб. Върху тези страхотни канапета от батати на филии слагам купчетата риба с свежата салца, която направих от ябълки, селари и репички. И завършвам с листенца от този свеж кориандър. Днес ви представих една рецепта за севиче с сьомга, с прясна риба. Вие изберете каква да бъде рибата. Хубаво е тя да е морска. Става по-вкусно. Току-що уловена риба, идеалният вариант. И тази техника на поднасяне и мариноване на прясната риба е страхотна, лесна, бърза и вкусна. Това беше днешното предложение от мен. Севиче с сьомга. Едно българско розе като допълнение би било страхотно. От мен толкова. Здраво! Това, което съм избрала да приготвим този път, не е сладко. Знаете, че аз много обичам да готвя и солено, като една изявена домакиня вкъщи и майка. И какво ще предложа днес? Това са яйца Бенедикт. Един така класически сандвич, който обаче е много-много богат на мазнини. И в случая аз малко ще го променя. Знаете, кои са основните неща в яйца Бенедикт, така да се каже тази закуска или брънч, както е модерно да се казва. Това е бриош, хляб, който е много-много богат на масло. В случая ние имаме едни готови питки. Мисля, че всеки има вкъщи някакъв вид хляб, било то филия или питка. Поширено яйце, разбира се, или както се казва на български, забулено, за да не ме бие баба като ме гледа. Това е с което ще сменим бекона, който е една от най-наситените и така като тежък вкус в този сандвич и в тази рецепта мазнини. Ще сменим с гъби, за да сме вегетариански насочени в днешната рецепта. Ще ползваме гъбите, тъй като те много имитират самата им структура и текстура месо. Ще ги сотираме, но нека започнем една по една стъпките, понеже имаме доста техники. Сос холандес, разбира се. Малко по-късно ще ви покажа как се приготвя по най-лесния начин. А това, което ще започнем, са едни забулени яйца, което е невероятно трудно за всяка една домакиня. И аз ще ви кажа каква е тайната. Имам една маничка купичка за по-удобно. Едно по едно ще правим яйцата, за да е по-лесно. Най-важното при забулването на яйца е водата, в която ще ги приготвяме, да не ври. Тя трябва леко да къкри. Слагаме мъничко оцет. Каква е ролята на оцета във водата? Той ще е този агент, който ще стегне и ще събере яйцето, така че да има цялостна структура, когато го вадим от водата, без да се е разляло. Много е важно ето това движение. Разбъркваме от външната страна към центъра, в самата тенджера и касерола. И в момента, в който извадим лъжицата, сипваме яйцето в средата на водовъртежа. И не го пипаме повече.
Изсипах го внимателно. Яйцето е готово тогава, когато само изплува върху повърхността на водата. Трябва да бъдем много търпеливи, за да имаме добър краен резултат. Днес приготвяме класическа рецепта, много леко променена. В този сандвич или тази закуска яйцето е поширано, заболено, защото идеята е да остане жълтъка леко рохък. Ако така го обичаме, разбира се, но в крайна сметка се придържаме към най-най-най класическия вариант. Ето, първия опит е успешен. Да ви покажа как изглежда едно, както се казва, добре забулено яйце. Не знам дали успявате да видите как то е леко рохко в центъра, като, както вече споменах, идеята е да се разтече по самия сандвич, заедно с соса холандес, който ще приготвим. Така. Ще направим още едно яйчице, защото знаете, че класическата презентация на яйца Бенедикт са две филийки бриош с две яйца. Изваждаме и второто яйце, оставяме го да се отцеди, за да не пуска допълнително вода върху хлебчето и продължаваме с сос холандес, което е другата основна френска техника и класическа в този сандвич. Кои са основните съставки на холандес? Жълтъци, лимонов сок, сол, пипер и студено масло. Разделяме си жълтъците и белтъците. Не ни е необходимо голямо количество, може би 3-4 жълтъка ще бъдат достатъчни. След като сме отделили жълтъците от белтъците, добавяме малко лимонов сок. За какво друго е подходящ сос холандес? Видяхте, че добавих лимон, което е киселинност. Изключително добре си пасва с риба и морски продукти. Използва се, разбира се, в тези яйца Бенедикт като добавка. Малко са тежички, но пък са много вкусни накрая. Разбърквам лимона с жълтъците предварително. Добавям, разбира се, малко черен пипер, малко сол. Моят начин на приготвяне на този сос е на водна баня, като постепенно ще добавям купчетата масло, които са предварително нарязани. Маслото не трябва да е топло, трябва да е студено на принципа на лимонов кърт, който правихме скоро с вас. Ако е предварително разтопено, ще се пресече и няма да е вкусен този сос, както и структурата му ще е много неприятна. На всеки един жълтък, който тежи приблизително 20 грама, ще добавяме 60 грама масло. Това е едно и от основните неща, заради които исках да заменим бекона с гъби, за да нямаме чак толкова много мазни компоненти в тази рецепта. Нека отидем заедно на водната баня. Бъркам непрекъснато, за да избегна сготвянето на жълтъците. Целта ми е да направя един изключително гладък и кръмообразен сос. След като виждаме, че жълтъците леко побеляват, което означава, че са придобили някакъв вид обем и вече са почти готови, започваме да добавяме масълцето едно по едно до пълното усвояване. Както ви обещах, от първото предаване ще ви давам такива рецепти, които са изключително лесни, стига да овладеете техниката им. Този сос холандес бихте могли да го обогатите по всякакъв начин. Можете предварително да запържите малко лук. Знаете, има основни класически френски сосове, например лукът шалот, който е изключително сочен, разбира се и малко скъп за нашия пазар. Добавяте към този сос лук шалот, добавяте шафран и този сос става бернес, който отново е подходящ за много видове ястия. Холандес е много-много подходящ да бъде и обогатен с малко сметана, ако искаме да улекотим неговия вкус. Но, както вече споменах, тук правим яйца Бенедикт и се стремим към класическата рецепта. Виждате как с добавянето на студеното масло той сменя цвета си, става все по-блед и аз не спирам да бъркам, за да не го пресека. Мисля, че още няколко секунди и няколко купчета масло ще са напълно достатъчни до пълната му готовност.
Казах ви, че тук има една много тънка така уловка в направата на този холандес. Той много лесно се пресича, особено ако не бъркате постоянно. Това, което правим всички домакини и първата инстинктивна реакция на домакините е да хванем пасатора, да започнем да пасираме, но той става още по-пресечен. И тук ще ви кажа моята тайна. Каквото и да пресечете, каквото и да направите, няколко капки студена сметана или студена вода абсолютно го оправят и го връщат в първоначалното му състояние на хомогенност и гладкост. Мисля, че нашето сосче е готово. Взимам го ето така заедно с водната баня. Продължавам да бъркам. Оставям го настрани и продължаваме с гъбите, спанака и праслук. За да е по-красива презентацията и да може да заместим месото колкото се може повече като структура, ще нарежа гъбите на едни малко по-дебели и плътни филии, които ще сотирам с малко праслук. Защо праслук? Един от най-най-българските продукти и най-най-ароматните видове лук. Ще сотирам в мъничко масло. Бихте могли да сотирате и в олио, и в зехтин, който както предпочита. Но в цялата рецепта има много-много голямо количество масло, затова аз няма да се отклонявам. Харесва ми лукът да бъде на по-едри парчета, за да се усеща по-хубаво, затова ще го нарежа ето така по диагонал. Отделям си го настрани, загрява съм си предварително тигана. Както знаете, всеки път в който ползваме масло, за да сотираме някакъв вид зеленчук, трябва да е на по-ниска температура, за да не загори, да не прегрее и да не се разготви много бързо. Слагаме ето така две купчета. Изчаквам съвсем малко. Разбъркваме от време на време. Не е нужно да е интензивно, но все пак изгорелия лук не е много приятен като вкус и аромат, в което и да било ястие. Затова го наблюдавам. Изчаквам го съвсем леко да омекне, но не и да се сготви напълно и след това ще добавим гъбките. Виждате как леко взе да омеква лукът и сега добавям гъбките, като се старая дори, както се казва, да ги наредя, за да може да се сотират еднакво и равномерно от двете страни. В зависимост от сезона и разбира се настроението, в което се намираме докато готвим, тези гъби биха могли да бъдат панатарки, биха могли да бъдат дори кладница, която е леко по-лигава структура. Има всякакъв вид печурки, тези в случая са кралски. Мисля, че ще свършат чудесна работа като заместител на месото в тази рецепта. Още съвсем малко ще ги сотирам и след това ще видите как ще завършим този разкошен сандвич или закуска. Вече са готови и не прекалявам с готвенето, за да запазя една така малко по-хрупкава структура. Изключително добре за финален штрих и за капка елегантност в тази рецепта. Би било подходящо да капнем някакъв вид олио от трюфел, но да не прекаляваме, за да отвори ароматите още повече. Ще бъде много разкошно, но и така ще е много вкусно, сигурна съм. Оставяме ги настрани и в същия тиган продължаваме с спанака. Знаете, това е зелен-зеленчук. Идеята е да запазим неговия цвят, хем за разкош, хем за да може да извлечем всякакви витамини, минерали и ползи, които се съдържат в него. Затова съвсем за кратко го сотираме. Знаете, че той ще се свие много. И разбира се, как консервираме зеления цвят, когато обработваме такъв вид зеленчук. Слагаме съвсем мъничко лимон, който запазва разкошния цвят. Щипка сол слагаме в почти всеки компонент от тази рецепта, за да не е безвкусно. Спанака е много фин зеленчук, буквално му трябват само няколко секунди, за да е готов. Прехвърлям го. И последната стъпка от тази рецепта преди изгубяването е връщам тигана, разполовявам хлебчето и от мазнината, която е останала по стените, леко ще го препека. Слагам хлебчето с вътрешността надолу, изчаквам минутка да добие лек загар и преминаваме към сгубяването на нашата закуска или сандвич. Имаме вече всички основни компоненти готови, а това са именно на първо място пошираните забулени яйца, гъбите, които заместват в случая бекона и месото, сотиран спанак с малко повече разкош, сос холандес. Сглобяваме го по класическия начин и вариант, но вие бихте могли да импровизирате. Аз ще сложа малко сос отдолу. Съвсем лекичко.
След това ще сложа мъничко от сотирания спанак. Разбира се, аз съм сладкар и много обичам, освен да е вкусно и да изглежда добре, затова ще сложа ето така отстрани от спанака, да се вижда по-добре този красив зелен цвят. Виждате, че не е презготвен, а абсолютно свеж, което означава, че сме запазили всички полезни вещества в този сотиран спанак. Искам да споделя с вас, вие не можете да го усетите, но хая невероятно вкусно, благодарение на прас лука и на гъбите в комбинация. И много внимателно прехвърлям пошираното яйце, като се старая да не го спукам, преди да има ефекта уау, когато го консумираме, и режем с нож и вилица този така разкошен сандвич. Завършвам, разбира се, обилно с нашия сос холандес, който изглежда разкошно. Отивам да се насладя на този така вкусен и ароматен сандвич. Разбира се, следобедна закуска, какво по-добро от това, да го комбинираме с чаша хубаво розе. На здраве и до скоро! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.